Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot City TV, Бургас. Как се казвате? Диан Маринов. Надя. Тодор. Маги. Коя песен си избрахте? На Snoop Dogg, Sweat. И кога ще поздравиш с нея? Ще поздравя всички, които се радват на текста и мелодията на тази песен, защото е за мен уникална. И някой по-специален? Гадже нещо, т.е. Да, приятелката ми на 20 правим 3 месеца. Е, супер, много яко. Ти кога ще поздравиш? Ми аз поздравя ни наши приятели. И кои? Мариана и Неделчо, обичам ви. Кои са те? Това те ли са? Вие сте това? А вие се обичате, ама не сте Неделка и Неделчо. Мариана, извиня. Те взаимно се поздравяват. А, добре. Ти кога ще поздравиш? Ще поздравя цялата секси Джеймис мафия. Какво е това, брато? Ами, те си знаят, те е вашата мафия. Добре, ти кога ще поздравиш? Приятеля ми Тошко. Това той ли? Да. Какво ще му пожелаеш? Ми и много любов. А ти на нея? Еми, същото. Hotspot.